Съвсем случайно видях сходни на нашите съседи тук. Да. Значи на първия етаж там има един нагинка синай. Да, на него един на паркингите се върти сега там. На задните паркинги, а много по-млад. Пак с такова бретонче, така косичка, да, с бретонче някакво. Да. Както е изглеждал по-млад. Да. Да, пълно копие. На мен има някакъв украинец, според мен. Някакви замесени, а пък в Холивуд, ли къде беше там, в Беверли Хилс, там Джастин Бибър, да, го бяха нападали 20-30 момиченца, да. По-малко от него, 26 годишни, 27, да. Тук кой видях още от съседния ход, там от на Слави, малко по-надолу дете. 303. Да. Там пък видях един, който ходи на лекар там. Да. Значи на лекаря горе при при Митев съм го виждал, да чака там. Диабетик ли, какво е, да. Пи за кръвно ли се, кой е там. Да. Значи него от последния ход. Точно така. Да. Видях го, ама той има и дете, то с който е двойника му, да. Не за него. Да. Значи някакви такива дети изглеждат на тези. А моят двойник е 150 кг. Украинец, някакъв такъв, да. Да. Украинци на атакуваха от 2022 година тук. В България, Варна. Да. В България като цяло. Украинци, имаме проблем с тези украинци. И двойници, някакви търсят, някакви двойници да мязат на тези. Да. И не убиват,